Позволете ми, както винаги, първо да се обърна към патриарха, да помолим за неговата благословия и, както е казано в книгата, без Господа нищо не можем да направим. Уважаеми президент Радев, уважаеми господин Таяни, госпожа Караянчева, Доналд, Жан-Клод, уважаеми комисари, депутати, посланници, Конституционен съд и всички, да не пропусна някого. Аз мисля, че след словото на действително нашия приятел Доналд Туск, всяка реч или всяко изказване е неуместно. Защото самият той, аз мисля, че се шегува с мене, вика, всеки ден учих по едно изречение на български, да мога речта да си изкажа на български. И въобще не му повярвах, че той за няколко месеца научи от полски и английски да стане председател на съвета. Сега вече, що ми български така добре говори, но аз мисля, че ние като българи действително трябва да оцениме, че председателя на съвета си е положил толкова труд, за да покаже уважението си на целите европейски институции към нашата история, към нашия народ, към всички вас, които толкова усилия са положили. И това, че днес сме заедно и президента, и вице-президента, и председателите на парламентарните групи, имаме 6 месеца да положиме усилия не само за България. Защото да, от една страна ние трябва да бъдем безпристрастен модератор в преговорите. Но в същото време трябва да направим така, че за всеки българин да остане усещането, че Европейския съюз прави нещо и за него. Днеска имах няколко часа разговори с големите европейски медии и няколко часа с Доналд Туск. И тревогата във въпросите, тревогата във всички е голяма. През тези 6 месеца има много събития, които да започнат, други да се развият, трети да завършат. Кохезионната политика. 10 милиарда по-малко евро в европейския бюджет. Изключително големи проблеми в региона. В Крим нещата не се решават. Нашите големи съседи, както президента каза, много усилия трябва да се положат. Дори държави като Словения и Хърватия, днеска медиите много питаха за конфликта там. Член 7 за Полша. Кога и как ще се отпочне? Изключително важно във времето спора между комисията и Полша. Западните Балкани. Това, което говорихме и което действително имаме шанс да го придвижим напред. Надеждата на народите на Западните Балкани. Земеделската политика. Киберсигурността. ПЕСКО, обща европейска отбрана. Не знам от коя страна първо да го сложа. Миграционния поток и справяне с миграционната криза, която продължава да разделя и то жестоко съюза. И всичко това е в тези 6 месеца наше председателство. Трябва да се отворят много въпроси и много отговори да се дадат. Използвам случай от канцлера на Австрия, Себастиан Курц. Днеска се разбрахме така да действаме с комисията, с Европейския съвет, с Европейския парламент, че 2018 година двете председателства на България и Австрия да върват така, че да има максимално приемственост на темите, които започваме ние. Спирам, защото повтарям, нека да се насладим още веднъж на тази изключителна в моя живот такава реч, като на Доналд Туск. Не съм слушал. Не ми е било толкова приятно и по никакъв начин не искам да се отдалечаваме от нея. Да ни е успешно председателството, да направим нещо и за България, и за Европа, с скромните си възможности, които имаме. Още веднъж добре дошли на всички. Успешно председателство!